с разни именца. Свети Николска планина, която виждате, и онази самостоятелна джучка, която виждате отгоре като стълчи, това е Бабин нос. Там е границата със Сърбия. Това най-далечното. Дето е, да. Това е Бабин нос. Оттам, ако проследите, ще видите близката могила, която не е най-близката, а тази има една двукатна могила, това е Рабишката могила. Там отиваме. Зад нея е Рабишкото езеро. Ако проследиме погледа малко в дясно, вече нататък в далечината, виждате ли, има една синкава линия. Да. Зад нея, това е Румъния. Тоест имаме един невероятен поглед, имаме невероятен поглед към тази част от нашата страна. Ние ще пътуваме след това, ето, ето по това шосе, което се вижда долу, покрай язовира, който се намира ето го там, той е местен язовир, много е готов, между другото, за кампиране. Да. Страхотен. Онова село се казва Вещица, там е Рабиш и Кладуруб и оттам ще отиваме на Рабишката могила. Това е тъй наречената крайна северо-западна част на България, обособена от структурите на Предбалкана, които ги виждате много ясно. Ние сме в тях. Ето това са предбалкански структури. Моноклиналният гребен на българчишката антиклинала в посока север-северо-изток. Самите българчишки скили, които са изградени от триаски, червеникаво оцветени конгломерати. Как са се образували те? Имаше такъв въпрос. Да. Ако си представяте гънката, която е куполна форма, да кажем, или продълговата, един хляб, такъв като продълговата пика. Тази гънка е била прорязана и изнесена в средната си част. Помните, казах ви, рюс, клюс, комп, коес и така нататък, тези форми, които са след обработката на, ерозионна обработка на позитивните гънки. Говориме за антиклиналните гънки. Оттам самата ядка излиза на повърхността под, скажете, долу в ниското е от ядката на антиклиналата, а това е от част от мантията, триаската, мезозойската мантия на антиклиналата. Знаете мезозоя какво беше? Триас и Юра Креда. Да. Е така. Да. Това са триаски конгломерати. Тоест, изяждането на антиклиналата, на куполната и форма е стигнал до триаса. Триаса най-старото. Формите са селектирани по този начин, защото не са монолитни. В смисъл, не са хомогенни по своя състав, за да могат да предопределят едно правилно изнасяне на материал от тях. Правилен подход на ерозията към тях. И самата ерозия, заедно с като съвкупно нещо, е ги е формирала причудливо, защото не е успяла да ги формира по строго определен начин. Знаете, това е вятър, вода, слънце и така нататък. Всичко това, което действа, ги е направило тези форми. Самата крепост е строена на няколко етапа, те са общо взето. Затова три, един древен, един римо-византийски и византо-български и така нататък. Имаме турски период. Но вие ще разгледате вътре, ще видите за какво става, за какво иде реч. Дълги години крепостта е представлявала така укрепена форма за контрол върху пътищата, които са преминавали през цялата източна империя. Римска, знаете, Римската империя се разпространява на изток и имаме най-добро контролиране на източните провинции от при император Траян,